На 31 юли 1877 година се водят ожесточените боеве за защитата на Стара Загора по време на руско-турската война. Градът е опожарен до основи, а над 14 000 души мирно население са изклани. 142-та годишнина от най-мрачната дата в историята на града беше отбелязана с паметна вечер, възхвала за Стара Загора. Хиляди почетоха паметта на героите, дали живота си. Официални гости бяха председателят на Народното събрание Цвета Караянчева, Емил Христов, заместник-председател на Народното събрание, кметът Живко Тодоров, областният управител Гергана Микова, митрополит Киприан, народни представители и други. Уважаеми жители и гости на Стара Загора, да помним нашите славни прадеди, мъченици на вярата и отечеството, шепа спартанци, храбри защитници на град с хилядолетна история. Град възроден от не едно пепелище, възправил се гордо към бъдещето и неподчинен. Чест и слава на героите, загинали за Стара Загора. Да живее България! За Стара Загора се говори с слово за един голям подвиг, за един истински български дух, за един истински старозагорски дух, благодарение на който в последствие Стара Загора е възстановена. Защото след битките при Стара Загора, Стара Загора е инсцената до основи. И се иска много упоритост, много труд, много самоотверженост, за да бъде възстановен този град, който ние всички виждаме пред нас. Стопа! Чист! В тържествената церемония спектакъл Искри участва представителен оркестър на въоръжените сили към Националната гвардейска част. Честването на 31 юли е част от отбелязването на 140 години от възстановяването на Стара Загора. Кулминацията на тържествата ще бъде на 5 октомври, когато е положен първия камък за възстановяването на опожарена Стара Загора.